Здравейте, Алекс Никлев за България Fitness Championship или Fitness Елит категория. категория. После ще снимем дъмбелите. Голямата квалификация. Така, жив и здрав. Успех на кросфайерите. Готов ли си? От 5 ли започва? Колко започва? От 10, добре. 10, 9, 5, 4, 3, 2, 1, дай! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Фащаш си едно темпо, не бързаш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Минута и 19 си до тук. Добре вървиш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Поеми въздух. Хубаво нагоре с бедрата натискаш. Да не е само на рамене. 1, 2, 3, супер. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 2 минути и половина си до тук. Едно, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дай, фашне. Гадно, ама. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 и 9, браво. Имаш 5 минути да отдъхнеш малко. Моля? 3,20. Гадно е, гадно. Стой, сега появи малко въздух, след малко ще раздвижиш. Сега първо появи въздух.
минути ще ги стигаш. Ще ги стигам. Накрая. Има още Накрая. 3 минутки имаш още докато започнеш, така че... Никлев, стани малко да раздвижи сега, лекичко, че се удърви от целия кът такова. Така. Не толкова активно, ама поне да раздвижиш малко, да, че... Да. После ще ги снимам, съм позиционирал камерата, да не я разкараме. Така ли ще го правиш? Разбрах. Перфектно. Остават ти още 2 минути. Аз ти предлагам след минутка да го пробваш. Само веднъж ще го пробвам. Добре, аз тогава няма да бързаме. Дори може тогава преди началото да... минутка и половина преди началото да почне да го направим. Една минутка ти остава. 45 секунди, да, направо. Да. Никлев, 10 секунди до началото на 4 минути вече. Начало. Давай, напри го сега да имаш повече време да починеш. Нали само едно ще направиш, или? Тук. Айде, давай. Една тройка. Супер. Това не държа става. Ще ги пробваш и пак. Гледай само времето. 9:15. Има. Две минути и половина още имаш. Гадното беше заради това, че не мога да фаш с ключ. Още 2 минути имаш. 2 минути и 10 секунди.
Важни са. Миклев, хубаво изтегли с трапец. Не дърпай само на ръце. Вкарвай трапец хубаво. Една минутка ти остава до началото на твоя опит, така че аз ще ти кажа. Чакай, поне 45 секунди ти остават. Добре. Супер. Супер. Давай мощно нагоре. Супер, браво. Ще се пробуваш ли? Добре. Сядай долу на земята или там, къде искаш. Да, и сега като седнеш ще го пуснем. Имаш 2 минутки, така че спокойно. Известил съм го. Да, спокойно. Сега няма да го юркаме сега. Време да почине. Добре? Той като застане сега ще... Дали ще му снимам и това, и гребня. Аз ще се позиционирам от тук. Да, разбрах, да. Една минутка ти остава. Как ще бъдеш с бърпията? Така ли? Виж само отзад обувки, нещо да не ти пречи. Ти директно да си изсипеш, да. Виж ли го пустиш? Чакай само още 30 секунди остават. Не бе, трябваше рерол, бе. Аз не знаеш, че сте го нагласили. 15 секунди остават. Вижда се перфектно. 10 секунди. На 4 ли гребеш? 5, 4, 3, 2, 1. Хващай.
Супер си. Ай, слизай. Едно. Две. Три. Четири. Пет. Шест. Седем. Осем. Девет. 10. 11. 12. 13. 14. 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. 23. 24. 25. 26. 27. 28. 29. 30. 18 и 14. Ти си почивай, аз ще снимам, не се преснявай. Вижда се. Само ли мога да мога да дръпнеш петичката? Стига. Не, само да се... Ще 15 и от друга страна може ли само? Дръпни, аз ще снимам като свириш. Стига толкова, да се свириш 15 само. Къде е петичката, бе? Че не го види аз. Ти си почивай, не се притеснявай. Снима го, да. Оба. Къде е това, бе? Айде. Алекс Никлев ви пожелава успех. Всичко ли снимахме? Гребни е това, добре, айде.